Добър вечер, уважаеми зрители! Пролета дойде, но вие пак сте с новинарник. Започваме с пряко включване от автомагистрала Тракия. Там са операторката ни Рали Петрова и репортерът ни Бай Петко. Срали сме на автомагистрала Тракия. За състоянието на пътната настилка ще поговоря с министър Лиляна Павлова. Министър Павлова, вярно ли е, че магистралата се руши? О, не! Какво се случи? Министър Павлова! Министър Павлова! И като сме започнали с разруха, вижте видео, заснето малко преди изчезването на динозаврите. Ей, бро! Това е селфи на тиранозавър Рекс от днес. Нещо на снимката прави ли ти впечатление? Да, този буклук е излязъл адски зле. Не, тапак. В небето над него лети астероид. А сега се прехвърляме в студиото на динозаврите. От минута е много. Господин Падалски, сега следва въпрос от публиката. Казвам се Христо Стоичков и въпросът ми е: Димо, майна, ти що не си лелина, бе? Няма време. Не знам, предавам се. Някой от публиката знае ли верния отговор? Какво беше това, бе? Ох, чакай, бе, знам какво бе. Господин Стоичков, заповядайте вашата книга. Време е да се пренесем към Северния полюс в приказния свят на тинейджера ескимос, обсебен от Тони Стораро. Това ли е Тони, бе? Пич, ти лук ли си, бе? Това е бледо подобие на Тони. По всичките маси се питат коя си. Така играеш, че искри хвърчат под палица в студентски град. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Хей, бро! Мислиш ли, че имаме 2 минути преди сблъсъка? Не знам, защо? Излязъл е новият епизод на Новинарник. Ако не го гледам, направо ще умра.